Здравейте, котенца! Днес ще пробваме перуки. Тази кутия изглежда се едно съм убила някой и съм го натъпкала от нея. За последната седмица видях поне 5 видеа с перуки, които аз събирам от лятото. Нека ви покажа всичките ми перуки. Първо обаче трябва да си осмеря бретона. Аз съм сигурна, че ще ме погребат с този бретон. Сега си правим две плитки, защото така май ще е най-лесно. Помотаваме ги по някакъв начин. Мамка му ходи ми така. Ами това е най-доброто, което можа да направя. И вече те изнервих, така че перука номер 1. Къде ти е бретона, бе, брат? Ще откача. Била съм с такава прическа и не, това няма нищо общо с реалността. Но защо изглеждам като перфектен кръг? Почва да ми харесва. Но вече 2 пъти съм била така и никога повече не се пострижа. Перука номер 2 ми е personal favorite. Нека се абстрахираме от това, че главата ми е квадратна. Чувствам се като гот Рапунцел и като злата близначка на Коралайн. Обожавам перуки. Целта ми в живота е да имам толкова дълга коса. Харесва ли ви злата близначка на Коралайн? И да продължим напред. Перука номер 3, която дойде вчера. Мисля, че от всички цветове черното ми ходи най-много. Вие как мислите? Русата, между другото, май е най-добро колалите, защото буквално е по-хубава от истинската ми коса. И сега е момента на истината. Ходи ли ми всеки цвят коса? Бретона си го отрязах сама и понеже аз съм го правила е крив, нали? Мисля, че руса никога няма да си направя. Имам чувството, че ще ме опада косата, ако го направя. Не сте готови за това. Когато ме каже, че иска да се вижда с другия. What the fuck? Това не съм аз. Най-доброто решение в живота ми. Само по татусите може да ме познаете. Откачам. Ами добре, котенца. Леля бе Анастасия отива да си прави фотосесии и чао!